Ето го варианта за разположение на стоката на 2 квадратни метра фронт. Има заход. Разглеждаш магнити. Разглеждаш това. Ризата тук фърлим. Така. Рубашките скрил съм ги отзади с тия черги да не изгарят. Магнитите по същия начин са прикрити с това. Ето аз съм в дъното. И така. Още едно ще покажа. Ето. Нарочно съм вдал навътре палатката, за да разположа отпреди столовете и пирамидите.